5 минути, 20 часа и хедлайн 3 минута. Заловен е за пореден път хамстера. С това се занимава Явор Симов. Две години са ги дебнали тия хора. Някакви 20 човека са арестували. Интересно, в Гърция нацистите изведнъж отново се обаждат. Предполага, че са те нападения в офис на Microsoft. Списал, според мен, трябва да помислим за някакси да развием тази тема днес. И след това в 2 часа всички отново идват тук и започват да пишат редовете на емисиите. Значи 8 часа пишат там, 6 часа са там. 4, те са все пак по-малка емисия. Те се съобразяват повече с това, което е възможно да им даде някой от репортерите. Но в 2 започва всъщност писането, когато екипите на 6 и 8 помежду си си говорят и се разбират, освен за някакви технически неща и за кой обект как ще изглежда. Изпълнителният продуцент, който в случая е Надя Обретенова, тя от сутринта, освен това, което ние знаем, че днес трябва да се следи, тя е в новините, в агенциите, по телефона с всякакви репортери. Тя един вид дава предложението, освен кои са темите и кой какво следи, как могат да бъдат разработени. Да разкажа и на всички за тази разработка на Росен Цветков. Злоупотреби в Drink and Drive. Това е всъщност по сигнал на една зрителка, която вчера е звъняла тук и Росен е говорил с нея. Значи тя казва, че както вечерта си, нали, си е поръчала тази услуга на тази фирма, дошли са си те, качили са ги в колата, в тяхната собствена кола и са тръгнали към дома им. Само, че някъде по пътя, този шофьор е карал неразумно според нея, нарушила правилата и е направил катастрофа. Мъжът е с счупена ръка, колата е помляна. Цяла сутрин опитваме се да обикаляме от различни гледни точки, за да заснемем този репортаж. Няма е за сега гледната точка на собственика на фирмата, но надявам се, че до края на деня ще се появи от някъде. Оставил съм от телефона си, чакам да ми се обади. Нападение в сирийска телевизия с 3 убити. Това е сирийската държавна телевизия. Аз това, което прочетох в обедна емисия като текст, е, че тези са били завързани журналисти и екзекутирани. Този ден най-интересната тема е Сирия и напрежението там. Това е поне за нас, но понеже българският зрител не е свикнал много да гледа международни новини, почти съм убеден, че ще намери друга част от емисията, която ще му е по-интересна. Няколко скандални случаи, които сме разкрили нашия екип, по-скоро репортерите ни. Всеки екип решава на кое иска да постави акцент. Тоест, казва акцента как да 6 го... може точно да е различен от акцента в 8. Абсолютно, да. След стачката пишем тия децата от вируса минимум. Е ли така? Я казвам, че за сега не става. Да ги се заложим. Ако намерим. Жерче, но има ли някакъв шанс там? А доколко това, което сега сутринта планирате, колко процента се запазва като ред и като акценти в 6 часа? Примерно? Ми може би някъде около 60. Но е възможно нещо, което сега ние сме казали, че е окей да бъде репортаж. Ако там не излиза нищо, което смятаме, че е достатъчно интересно, да бъде в някаква по-кратка форма. Ами това е всъщност емисията в 18 часа. Тук са тези иконки, всяка отделна емисия са редовете. 12 часа, 18, 16, 18, 20, 22 часа. Емисията в 18 часа, тук е карето, мисъл, главен редактор, главен редактор, водещ, редакторите, режисьорите се нанасят, след което върви надолу подредбата на обектите, последователността. След което вече долу редактора, като отиде на ефира, в тази плейлиста може да размества обектите, може да ги прескача, като ми казва в слушалката дали един обект пада или остава, в зависимост от това как върви времето, дали сме влезли във времето или не.
Емисията 6 мина нормално. Времето беше заковано точно на 20 минути, колкото ни дадоха от програмата. Това е един особено критичен момент от деня. Всички напоследък се шегуват, че когато аз съм дежурна, се случват извънредни събития. Да чукна на дърво, да не се случват такива в следващите час и половина, защото наистина тогава наистина става една малка лудница в новините. Тогава емисията се пренарежда, допълнителна техника се изпраща на събитието, което се е случило в последния момент. Репортерите по друг начин започват да работят, но за сега всичко е наред. Ми, запишете го въпреки всичко, пък ще мислим какво ще правим. Добре, окей, чак сега ще го обсъждам. За наше щастие денят се разви изключително предвидимо и спокойно. Иначе това, което правя днес като водещ, следа какви са новините, внимателно чета темите, които ни интересуват и които сме включили, след което заедно с репортерите пиша това, което казвам на зрителите в ефир. Ние му казваме бланк. Стигнахме вече до монтажа, тук вече приключваме с цялата история. За съжаление, още не ме е потърсил собственика на фирмата. Аз след малко заминавам и на пряко включване, където ще покажем материала, ще разкажа за всички детайли и да се надяваме, че поне до тогава неговата гледна точка ще стане ясна. Но сега най-важната част е да съберем всичко, което имаме от деня в материала, който предполагам сте вече сте гледали в нашите новини. Тя, Поли, е по-нахална, винаги взима повече бланкове от мен. Това го казвам, защото сега не мога да отговоря. Първаме за гримьорната 20 минути до ефир, после ще говорим. Разпределяме си ги по теми. Никога не гледаме да сме по-равно в разпределение. А по-скоро по това, което ни е интересно това. Това е гримьорната на новините и на актуалните предавания. Аз лично прекарвам, може би, в сравнение с други колеги от другите двойки. Жените прекарвам, може би, най-малко време тук преди ефирите, заради което съм най-критикувана. Тето може да видите как се смее в момента, Мами, Марги. Да, видях, че влезе, сега е вече е мой ред. В момента разполагаме точно с 10 минути, за да ме гримират. Парламентът прие ветото на президента за спорния закон за горите. ГЕРБ знаково гласуваха въздържал се. Ти трябва да се отличиш с начина, по който представяш новината или да търсиш нещо различно, защото хората вече не чакат 8 часа да разберат днес какво е станало. Те знаят какво е станало. И това прави малко нещата по-сложни.